Специално искам да отговоря на зелените, защото аз самия съм зелен човек. Опазването на българската природа е, мисля, в огромна степен защитена от нашето правителство. Аз изпитвам голямо уважение към нашите природозащитни организации и само преди 10 дена съм се срещал с тях. Спирал съм инфраструктурни проекти с години, за да може да се излюпат новите щъркелчета заради едно щъркело гнездо. Карал съм министрите да пренасят лично блатни кокичета, за да не остане нито един стрък смачкан от валя. Всичките ни европейски инфраструктурни проекти са с тунели за мечки, за вълци, за костенурки. Трасета сме променяли. И мисля, че те към мен нямат претенции. Това, което са ви казали, искам пред вас да гарантирам и да им предадете и вие. Става въпрос за втори лифт. Един единствен лифт на курорта в десетката на Европа, БАН. Сега има само един лифт. И с часове туристите чакат на опашка. Мога да ви подпиша и да ви гарантирам тука, че става въпрос само за втори лифт. Защо е нужен? Не само заради туристите. Сега тези хиляди туристи се качват по път с автомобилите си до върха на планината и оттам се спускат. Заради да поддържаме този път в възможност да върват автомобилите, ние го осоляваме непрекъснато, както и в Страсбург, предполагам. Десетки дървета около него загиват. Аз ви гарантирам, че не само, че няма да се допусне незаконна сеч, а само тук отварям една скоба. В последните години България е първа в Европа по нови гори. И единствената, може би, която е разширила горите си от всички европейски държави. За каква незаконна сеч говориме тук? Ние водиме такава битка с това, а каква по-голяма гаранция, че когато има втори лифт, никой и този туризъм, кой инвеститор ще даде да му отсечат боровете? Така че имате моята гаранция, че освен втори лифт, една керемида повече няма да сложи там. Говориме за да отговоря на тези колеги, които поставиха въпрос с корупцията. Корупция има навсякъде. Ние водим огромна битка. И пак ще я свържа с зелените. Аз съм избиран 10 или 11 пъти заедно с моята партия като победители в избори в България. И от опозиция сме тръгвали, и от нулата сме тръгвали. София имаше безпрецедентна криза с буклука, когато станах кмет. Нямаше завод, нямаше преработка, нямаше нищо. Изхвърляше се в деретата, в Суходол. Заехме се, сега София е най-добре организираната, мисля, че след Цюрих, благодарение и на вашата европейска солидарност, с изцяло компостиране, преработка, с завод за битови отпадъци, с депа, всичко, както пише в Европейската книга. В същото време, как, ако има такава корупция, където казвате, ще има такъв ръст на икономиката, повече инвестиции и този растеж. Как ще ни избират хората все нас на първо място? А мен като полицай ме избраха за кмет на София. От това, което съм правил в тази сфера. И аз ви гарантирам, че така както сме се взели сега, както с буклука на София, до 2-3 години ние ще се справим. И ще се справим добре. И с новото законодателство, и с волята, и с вашата помощ и усилия. Моля ви, тези наши приятели, които протестират, те ми бяха и коалиционни партньори. Те се разделиха на изборите на 3 партии, да има 3 вожда. И не можаха да влезат в парламента само преди 6 месеца. Те са нашия най-естествен партньор. Аз не съм им виновен, че се разделиха на 3 партии, за да има 3 лидери. И не съм виновен, че спечелих изборите. И то в правителство на избрания от социалистите президент. Те проведоха изборите и ги победиха.
Извинявайте, не съм виновен. В същото време искам да отговоря за Истанбулската конвенция, която само пред миналата сряда българското правителство в мое лице приехме. Но именно българските социалисти на плено в неделя взеха решение да не я подкрепят в парламент. Аз съм ще положа всички усилия да мине в парламента и да подкрепиме. Защото насилието над жените и децата е чудовищно. Не само в България, но и в цяла Европа. Затова можете да разчитате. И считам, че и тук зелените биха ме подкрепили. Надявам се. На всички бих искал да отговоря. Нарочно там, където е основната критика, исках да се концентрирам там. На колегата от ДПС искам да кажа, че с българските патриоти работиме така, че и ясно сме се разбрали, че етническата толерантност, етническия модел и именно това, което България десетилетия наред, благодарение и на вас е постигнала, ние ще го пазим като зеницата на окото си, защото така България е пример за подражание на целите Балкани със своята етническа толерантност. А с Мишел Барние по Брекзит също поемам ангажимент да работя. Благодаря за всичко. Готов съм да подпиша за вас, че става въпрос само за втори лифт. За нищо друго.